Предишното клипче се вижда как ме спряха полицаите, тия там отзад двамата. Мене и то пред нас румънец. Те са двама вътре. И той 22 евро и аз 22 евро, защото имало забрана преди 9 часа в Монако да не влизат камиони. Имало табели. Аз изобщо не видях никакви табели. Сега в момента е 9 без 10, още 10 минути трябва да чакаме. Това там е двореца на принца. Много е готино. Така, още 10 минутки ще почакаме тук. Мацките как се транспортират с моторетки. Така, това е Монако. Градът на бедняците. Вижте им таксите такви са. Бандата. После ще снимаме като тръгна надолу.